Здравейте! Днес HR Cafe България гостува на ICN и аз ще разговарям с господин Юлиан Бориславов. Здравейте, господин Бориславов! Добро утро! Кои са нещата, които трябваше да вземете под внимание в най-трудните моменти на вашия бизнес? Имайки предвид икономическата криза последните няколко години, може би трябваше да обърнем внимание на това да запазим служителите си, да не намаляваме състава, с който работиме, и по някакъв начин да се опитаме да ги накараме да бъдат проактивни. Разбира се, и да не намаляваме възнагражденията, в което, разбира се, се опитахме да внедриме допълнителни бонус системи, с които допълнително да ангажираме нашите служители към компанията. А как успяхте да ги мотивирате и да задържите най-ценните си хора? Ами, сега, не знам дали това би прозвучало хвалебствено, но ние нямаме за наша радост служител, който да ни е напуснал последните 3 години, и от тая гледна точка много усилия полагаме да задържиме ключовете си служители, имайки в предвид, че не сме голяма фирма и за нас почти всеки служител е на ключова позиция. Опитваме се максимално да ги държим ангажирани и да придадем нашата кауза да стане тяхна лична кауза, и по този начин съответно те биват с нас във времето. А как повишавате нивото на тяхната ангажираност и лоялност, тъй като това никак не е лесно? Внедрили сме много чуждестранни международни практики, международни добри практики за повишаване на производителността, повишаване на човешкия ресурс и човешкия фактор, и от тая гледна точка може би и финансовия фактор, но и не само, то е, така да се каже, позволява на нашите служители да се развиват, да преминават от една позиция към по-горни стъпала на йерархията в компанията, което, разбира се, поне според нас е един такъв ключов елемент, който задържа нашите служители в компанията. Считате ли това, че ако е интересно един човек да се занимава с дадена работа, то той по-дълго остава в една компания и се занимава с едни дейности? Да, разбира се. Възможността за реализация интереса от работата, която създаваме, е, разбира се, един такъв елемент, който привлича служителите, но и да не забравим и финансовия фактор, който, така да се каже, в днешно време е доста водещ, поне в България. Фирмената култура, според вас, повишава ли стойността на организацията? Да, винаги това е добавена стойност за всяка една организация. Всяка една организация, поне според мен, трябва да има фирмена култура и трябва да създава такава. Разбира се, не е нужно да измисляме топлата вода, да създаваме топлата вода. Просто нужно е да взаимстваме добрите световни практики и да ги прилагаме по най-добрия начин в нашата компания. А как изглежда вашата фирмена култура? Имаме няколко така основни елемента, които сме се опитали изградят нашата фирмена култура. Един от основните елементи е отдадеността към дейностите, които правят нашите служители. Самите ние се стараем да сме пример. Като висш ръководен елемент, ние самите се опитваме да даваме пример на служителите как да изпълняват своите задължения. Съответно, опитваме се да сме максимално сплутени, и това, според мен, са два от основните фактора, които така ни карат да бъдем изключително добър екип. Ако трябва да посъветвате други компании от вашия калибър, които все още не са успяли да открият своята фирмена култура. Тя съществува, но те не са успяли да я открият. Какъв би бил вашия съвет, откъде да започнат? Ами,
може би първия и най-основен елемент според мен е да се намали възможността от йерархичност в дадена структура. Колкото и голяма да е тя, колкото и голяма организация да е, колкото и много хора да се налагат да се менажират, винаги е добре да има една сплотеност и оттам да се тръгне с човешкия подход, с гъвкавата структура в компанията, която да позволи на служителите да се чувстват по-свободни, да имат възможност да са проактивни и да имат възможност да изразяват своите идеи на глас. Това бихме могли да кажем и че е един успешен модел за фирмена култура за едно малко средно предприятие. Да, за едно малко средно предприятие, да. А според вас доколко софтуерните решения работят в полза на малкия и среден бизнес? В последните няколко години подобни платформи като SaaS, Software as a Service, са изключително полезни поне в западноевропейските и в северноамериканските бизнеси. Забелязваме, че по подобен начин това е един лост за българските компании да намалят разходи, дори да намалят разходи от гледна точка на човешки ресурс, защото той става все по-скъп в България. И от тази гледна точка самите SaaS услуги позволяват на малки и среден бизнес да е изключително гъвкав, дават му възможност да е изключително конкурентоспособен и изключително атрактивен не само на българския пазар, а да той да е изключително конкурентен на международните пазари. Аз знам, че вие не сте експерт по човешки ресурси, да. Но по ваше мнение как изглежда аутсорсинга на HR дейности така в светлината на облачните технологии? Самите ние аутсорсваме HR, т.е. ние не сме голяма компания и не може да си позволиме голям HR отдел. Затова разчитаме на външни консултантски и фирми за управление на човешки ресурс, които да ни съдействат при избора на най-добри кадри, при избора на подходящите служители. Така че аз съветвам всяка една компания, която все още не е направила тази стъпка, се опитва със собствени сили да използва вътрешните си структури за HR, въпреки че няма такъв отдел, да се обърне към компетентна организация, която да й съдейства за намирането на най-подходящите хора и по този начин и човекопотока ще се намали и съответно и конкурентността на дадената компания ще се повиши от гледна точка на човешки ресурс. Ако трябваше сега наново да направите своя избор, дали да имате професионалист човешки ресурси вътре в компанията или той да бъде външен, какъв ще бъде това? Ние се замисляме много скоро да наемаме такъв екип, може би екип от един, от двама, от трима човека, който да менажират максимално добре нашите служители. Разбира се, към момента това е перо, което не може да си позволим. Винаги е добре да има и вътрешен екип, но да не подценяваме и аутсорсването на тази услуга, защото винаги може да се привлечат нови интересни идеи от външни консултантски HR компании.